Псалом 72. Боже, дай Твоето правосъдие на царя и правдата си на царевия син, за да съди Твоите люди с правда и угнетените ти с правосъдие. Планините ще донесат мир на людите и хълмовите правда. Той ще съди справедливо угнетените между людите, ще избави чадата на немотните и ще смаже насилника. Ще се боят от Тебе, докато трае слънцето и докато съществува луната, из род в род. Той ще слезе като дъжд на окосена ливада, като силен дъжд, който оросява земята. В неговите дни ще цъфти праведният и мир ще изобилства, докато трае луната. Той ще владее от море до море и от Ефрат до краищата на земята. Пред него ще коленичат жителите на пустинята и неприятелите му ще лижат пръста. Царете на Тарсис и на островите ще донесат подаръци. Царете на Шева и на Сева ще поднесат дарове. Да, ще му се поклонят всичките царе. Всичките народи ще му слугуват, защото той ще избавя сиромаха, когато вика, и угнетения, и безпомощния. Ще се смили за сиромаха и немотния и ще спаси душата на немотните. От угнетение и насилие ще изкупи душите им и скъпоценна ще бъде кръвта им пред очите му. И ще живее и немо ще се даде от шефското злато. Винаги ще се възнася молитвата за него и цял ден ще го благославят. Изобили от жито ще има на земята, до върховете на планините. Плодът му ще се люлее като горите на Ливанската планина и жителите по градовете ще цъфтят като земната трева. Името му ще прибъдва до века, името му ще се продължава, докато трае слънцето и ще се благославят в него човеците. Всичките народи ще го облажават. Благословен да е Господ Бог, Бог Израилев, който сам прави чудеса, и благословено да бъде Неговото славно име до века, и нека се изпълни със славата му цялата земя. Амин и амин. Свършиха се молитвите на Исеевият син Давид.